Здравейте! Аз съм Ива, днес при мен в Неудобно е един изключително искрен, красив и приказлив модел. Този път той е мъж и името му е Димитър. Освен красив външен вид, той притежава и готварски умения. Дали обаче е пробвал да приготви вечеря докато прави секс, ще разберете лично от него, ако останете с нас в следващите минути. Гледаш ли порно с приятелката? Си разбрах, че имаш приятелка. Да, гледал съм. Гледал съм. 3 години ходя с нея почти. До сега не съм изневерял, между другото, което е най-интересното. Преди не е... преди не е било така. Не може да ми го кажа, ми ще му повярвам. Е, сега не те карам да ми вярваш. На приятелката. Но все пак. Има и такива мъже. Сега викат мистер ерекция, чакай малко. Здравей, Митко, много ми приятно, че ми гостуваш. Здравей, Иве, и на мен така, и още повече. Така, бързо се отзова. Е, бързо, нормално. Преди малко, докато не те снимахме, каза, че този диван бил много удобен за секс. Смяташ ли, че е така? Еми, определено, да. Има и доста порно филми, където е така и да искам да не ги засъка, пак се засича. Усещам, че гледаш порно. Еми да, нормално. Интересно начало, не мислите ли? Случва. Добре, хайде по-що си поговорим за това. Добре, да представим на зрителите. Кажи ми, ти си модел. Да, само от около 6-7 години. Да, от доста време. Кога за първи път да стана пред обектива? Значи за първи път с Соня Ненска. Помня, че снимахме един клип, нали, наша фолк певица. За което много ви благодаря, нали, я поздравявам. Стана абсолютно на метап. Аз бях в дискотека. Запознахме се с нея преди това, нали, още на една нова година. Зачакваме се в дискотеката, аз си танцувах, тя ми пита дали искам да се снимам в клипа и аз естествено казах да. Само за клипа ли се използва или за още нещо? Не, само за клипа. Добре. Аха, добро уточнение. Кажи ми, харесва ли ти да бъдеш известен, да си побил бордовете? Еми, чак известен, силно казано, но да, познават ме хората, на мен ми харесва, няма лошо това. Хубаво е понякога, нали, като излезеш навънка и да се чуеш, че си обичан. Нито има, нали, има си завистливи хора, нали, всякакви. Просто не трябва да им обръщаме внимание и така, защото и ти си по същия начин. Добре, да, кои са първите снимки, които си направи? Спомниш ли си за тях? Първите снимки? Как се чувстваш на първата си фотосесия? Отпуснах се? На първата фотосесия, честно казано, това беше за Cosmopolitan. Снимах едно списание. Това беше преди много време, даже не знам изобщо как го помня това нещо. Помня го, защото майка ми тогава, нали, раздул, бая, че съм се снимал и сигурно има било от най-купуването и ражда, нормално. Добре, а гол до кръст се снимала, под кръст се снимал ли се гол? Не, за сега не. И, едва ли ще се снимам, защото България дава прекалено много малко пари за подобен вид фотосесии. Колко пари дава за това да снимат гол? О, не знам, не съм различал, но предполагам, че не е повече от 1000-1500. Да. Значи, Митко гол няма да го видите, момичета. Без да положите усилия. Това е. Ти си доста артистичен по време на ревюта. Аз съм те гледала, наблюдавала съм те вече дълги години. С това ли печелиш публиката? Еми, не. Предполагам заради това, че съм много открит човек, много чезарен, обичам да се забавлявам. И, нали, хората очакват като излезеш на ревю и да си се вдървил и да ходиш като пален робот, нали, защото повечето, които не... Да, повечето, нали, са от България, не всеки е светнат в тази област и... Еми да, не всеки е светнат, че като танцува и да се спъне, никой няма да разбере. Тюми. Аз съм виждал как взимаш жени от публиката, започвате да си танцувате. Да, случило ми се и това нещо, пак в Албена, между другото. Чужденци, като ми се радват, нали? Виждам, че ми се радват хората, защо пък не? Питал съм, нали, съветно дизайнери всичките, дали може да си позволя някои работи, те викат, добре, няма проблем, така, да стане повече шоу. Според теб, кой е най-красивият български модел мъж в България? Диан Христов, без да се замислям. Знае как да се справя. За най-красива жена не мога да кажа, защото са ужасно много. Значи, и ти си хубава, и Никола е много красива. И Снежана от нашата агенция също е много хубава. Има много модели българи, които... Жени красиви, много. Е, благодаря все пак на Митко, че ме сложи в това число. По този повод да започнем въпросите за секса.
утвърдена. Ти си добър танцор, така по-игрив си. В леглото така ли си? Еми, предполагам да. Колко жени си бил до сега? О, не знам, не ги броя. Значи, грубо е, така да кажеш, нали, за една жена, че е бройка. Еми, не съм бройкаджия, не мога да ти кажа. Горе-долу. Е, не знам, не съм бройкаджия. Ай, не съм чак такъв курвар. Аз съм игрив, но не е чак толкова. Спокойно, дами. Той не е чак такъв курвар. Каквото и да значи това. Гледаш ли порно с приятелката си? Разбрах, че имаш приятел. Да, гледал съм. Гледал съм. 3 години ходя с нея почти. До сега не съм изневерял, между другото, което е най-интересното. Преди не е... Ни да, преди не е било така. Да, ми покажа, не вярвам. Е, сега не те карам да ми вярваш. Приятел. Но все пак... Има и такива мъже. Да, викат мистер Ерекция, чакай малко. Е, има ли верен мистер Ерекция? Сами преценете. Така ли си казваш? Е, да. Казваш мистер Ерекция? Ами аз, нали, преди доста време чаках един конкурс, който беше се провел в интернет. Нали, за мистер Ерекция. Такова им бех сложни имена. Този конкурс аз съм го пропуснал, изглежда. Еми... По принцип слагат се снимки, нали, на момчета, нали, те те избират по визия, не, не, нали, курва по-голяма. Да, да. Ама тук може да говориш съвсем свободно. Да. Червени точки. Да, бе, няма проблем. Е, какъв проблем да има като е мистер Ерекция? Митко, чел ли си Кама Сутра? О, аз имам книгата даже, имам и картата, нали, но не съм я чел. Означава ли, че си такъв добър експериментатор в леглото? Да, може да се каже, между другото. С твоята приятелка ли експериментираш ли? Да, разбира се. Разбира се, с нея. Нали, не сме пробвали още нали, тройки, четворки и така нататък. О, значи има... Еми... Абе, имам и...